се бои, скамши се ми. Ето с тези дими. Получил съм и мястото. На всичко какво си играем, нали? Да. На това му викам гола деветка. Момчета, някой от вас ще ме намаже ли? Жоре, какво правиш сега? Карта ли ще играем или ще мажеш? Не може две дини под една мишница. Ако е сезона на дините може. Кога друг път се радвам на гола деветка? То се видя, че няма да играем. Ами да вадим дините тогава. Момчета, извинявайте, но аз вече ги извадих. Така е в сезона на дините. Никой